Казвам се Камелия Салова и от 9 години съм секретар на община Вълчедръм. Вълчедръм е малко населено място с около 10 000 жители в общината и около 4 на територията на град Вълчедръм. Макар и малка администрация, сме с големи амбиции и благодарим за признанието. Решихме да участваме в рейтинга на учещите администрации, защото се стремим, нашето желание като ръководство е да получим реална представа за това как нашите служители оценяват и дейността на администрацията, и своето място в администрацията. Така че можем само да се радваме на резултатите и на тази самооценка висока, която служителите са направили за себе си и за работното място. Ще ми се да вярвам, че се дължи на ръководството на общината и най-вече мисля, че на условията, които са създадени за труд. Не казвам, че всичко е идеално при нас. Като малка администрация, при това и общинска администрация, ние нямаме много начини за стимулиране на служителите. Наблягаме на условията на труд, на условията, които, възможността, която им даваме да се развиват и професионално, да се обучават професионално, да повишават и образованието си. На практика всички обучения, които служителите са заявили и са преценили, че са необходими за подобряване на професионалната им квалификация, те са им осигурени от ръководството. Като малка община, аз мисля, че основното при нас за стимулиране на ученето на работното място е неформалната комуникация между служителите и с ръководството също. При нас във всеки един момент всеки служител би могъл да влезе и при директорите на дирекция, и при мен, и при кмета на община, заместник кметовете също. Стремим се да осигуряваме взаимозаменяемост на служителите, да не се случва така, че при отсъствието на един служител работата да спре и като предоставяне на услуга, и като дейност на администрацията. И това е основното. Стимулираме обмена на информация между служителите, на служебна информация, т.е. да си предават нещата един на друг, за да може да се случват нещата в администрацията. Стремежът ни е точно в тази посока. Повече от един човек да знае нещо, нали, едно нещо, за да може да вървят нещата. И пак казвам, много се радвам, че служителите по този начин оценяват работата си в администрацията. Финансово не ги стимулираме, но с условия на труд надявам се, че го правим и се радвам. Че основната пречка пред ученето на работното място е липсата на време. Аз учих публична администрация вече след като заех тази длъжност и вярвайте ми, наистина беше първите години за всеки, нали, са най-трудни като ориентация и като най-голям обем информация, най-голям обем знания, които трябва да се получат, за да можеш да си изпълняваш служебните задължения адекватно. Така че за себе си бих казала, че времето е нещото, което ми пречи, в смисъл не ми достига, за да мога да уча. Не толкова финансите, има дистанционни обучения, има различни. Напоследък практикувам обученията, нали, използвам възможностите за обучение към Института по публична администрация, тези, които са онлайн. За да не отсъствам от работното си място, аз си се обучавам, когато аз имам време. При завръщане от обучение, служителя докладва на прекия си ръководител и съответно сега, например, както са служителите, които са гражданско състояние, те са трима, в никакъв случай не могат и тримата да заминат, нали, заедно на обучение. Връщайки се, тези, които са били, предават на останалите. Мисля, че насърчавам ученето. Как казвала съм, че хубаво е човек непрекъснато да научава нови неща. Когато се предлагат обучения, нали, пристигат покани от безброй институции, поне там, където аз преценявам, че наистина си заслужава да отидат служителите, даже с някои служители почти насилствено ги принуждавам да отидат на обучение, тъй като, пак казвам, всичко е за сметка на общината, нали, разходите, които са по обучението, така че мисля, че това наистина е възможност и да създадат, не само да научат
нещо, но и да създадат контакти с други служители на същите позиции в други администрации. И така радвам се и виждам, че връщайки се от обучение, коментират, нали, в еди коя си община е по такъв начин, пък при нас е по друг начин. Това също мисля, че е полезно и от гледна точка на чисто академичните знания, и от гледна точка на създаването на контакти. Като добра практика бих споделила, не знам точно дали би могла да се нарече практика, отношенията между служителите и ръководството. По-скоро неформалния контакт. Това, че всеки във всеки един момент би могъл да сподели някакво свое недоволство или дори критика или предложение за нещо да се случи не по този, а по другия начин. По-скоро това мисля, че е определящо за по-лесното функциониране на една администрация. Когато са по-строги и по-очертани границите, мисля, че по-трудно се случват нещата. Оперативки се правят от кмета на община с ръководния състав всеки понеделник. Това е традиция. Със служителите, в зависимост от вида на работата, тези хора, които работят по определена работа, нали, върху определена дейност, тях, аз лично така практикувам, събирам ги всички заедно, разпределяме задачите, като идеята ми е всеки във всеки един момент да знае за какво отговаря другия член на екипа. Това мисля, че улеснява работата. Не на всеки по-отделно да му се поставят задачи, а на всички, пред всички, за да се знае кой, къде и какво му е мястото в екипа. Какви са, разбира се, очакванията, каква е целта, която всички заедно гоним. Аз съм Йорданка Парчина, старши специалист човешки ресурси в община Вълчедръм. Имам доста дълъг професионален опит, но като човешки ресурси от 2000-та година. Хората, които работят в общината, желаят да бъдат обучавани, което е много важно. Повишават квалификацията си периодично. Непрекъснато искаме да бъдат включвани в такива курсове, които ни се предлагат. Най-добрите обучения в последно време, които се провеждат, това са към Института за публична администрация. Включваме всички служители, които имат възможност и които желаят да се обучават по дадени теми. Администрацията е един сплотен колектив. Когато един служител се върне от такова обучение, което е проведено, в дирекцията се събираме всички и всеки запознава с това, което е... Не могат да отидат двама или трима човека на обучението, отива един от финансова страна, от това, че е малка администрация, остава работното място без човек, много е трудно в този момент. И тогава вече цялата дирекция научава за новостите, които са... нещата, които са чути там, да бъдат приложени, примерите, които са дадени, по-добра организация, по-добра община, по-добри решения да бъдат приложени при нас. Ние сме като едно голямо семейство, в което не се допускат никакви негативни отношения между служителите. Подкрепяме се във всяко едно отношение, което е, и затова тази малка администрация върви нагоре. Човек не трябва да спира да учи. Чувала съм колеги, в които казват, че работодателя не им позволява да учат. Това е недопустимо в днешно време и бих казала, че трябва непрекъснато да се повишава квалификацията. Човек се учи, докато е жив. Те са го казали хората преди много години. По отношение на доклада, да, запознахме се с доклада и аз и служителите. Да вмъкна само, не знам дали тук е мястото, да вмъкна, че всички останаха така, много се зарадваха на това, че община Вълчедръм има такава висока самооценка, тъй като в крайна сметка това е оценката и за дейността на всички служители и за средата, в която работят, мисля също. Разбира се, че доклада така имаше значение за нас, запознахме се. Друг поглед, друга гледна точка на това, което се прави в администрацията. Но мисля, че като условия ние сме ги създали. Въпросът е съответният служител да грабне предоставената му възможност. Това е всъщност, което се иска от тях.